Здравейте, аз съм Виктор и вие сте с рубриката за храненето. Днес ще ви говоря за храненето през голямото междучасие. Избора на повечето хора през голямото междучасие е чипс, вафла или други сладки изкушения. Други пък избират да гладуват или да се наливат с вода и сок. Това не са най-здравословните опции, нали? Не, има по-добра и пълноценна храна, която сами може да си направите вкъщи. От вечерта до сутринта, като може да оставите в хладилника, за да е по-свежи, разбира се. Може да си направите салата, може брастова и някакъв друг зеленчук. А може и макарони, като може да ги сложите в термос, за да са по-топли. Като не забравяйте да си вземете и салфетки. Същото важи и с соковете, като вие сами може да си направите вкъщи от цитруси, като например портокал, лимон. Те помагат за вдигането на тонуса, а и помагат за събуждането. Сега изтисках един лимон. Ще добавя вода, за да не е толкова кисело, като е препоръчително за да е топла, като това помага на стомаха. Благодаря, че ме гледахте. Следващия месец очаквайте следващия епизод и не забравяйте, че ако ядете здравословно, живота ви ще бъде приятен. Довиждане!